Как е настроението, господин Живков? Спокоен ли сте? Да. Напълно съм спокоен. Как ще отговорите на онези зрители, които ни казаха, че не искат да ви виждат на екрана? Как не искат? Които не искат да ви виждат на екрана. Как ще им отговорите? Това си е тяхно желание. Нали е демокрация сега? Изпитвате ли усещането за някаква вина? Това е въпросът на Тоджарова от София. Чувствате ли се поне малко виновен? За какво? В такъв случай... Ако е за моята политическа и държавна дейност, нямам никаква вина. А иначе? Иначе аз съм жив човек, не знам какво имат предвид. Кой знае? Недялков от София ви пита. Вие сте на пределна възраст, но се опитвате да ангажирате вниманието към себе си. Бихте ли членували в сегашната БКП? Там са и някои ваши съратници. Не бих членувал в сегашната социалистическа партия. А в БКП? И в БКП аз не знам колко партии БКП има. Нямаме информация. Желев, София. И на последната си пресконференция преди няколко дни казахте, че БСП не е вашата партия. Защо мразите БСП? Не, аз не мразя БКП. Аз не съм съгласен с ръководството на БКП, а не с членската маса, която много добре си дава сметка за ситуацията сега в България. Имате предвид БСП? Българската социалистическа партия. Става въпрос за ръководството и то е една част от ръководството. Миланов от Пловдив. Някои вестници писаха, че на последната си пресконференция сте съобщили, че заедно с други соцлидери сте готвили заговор срещу Горбачов. Вярно ли е това и защо едва сега го съобщавате? Не може да се каже, че това е заговор. Постигнахме единодействие да се противопоставим на неговите преустройства. Това си е естествено. Ние носим също отговорност за нашите страни и не можеше да не споделиме. И се оказа, че всички се еднакво мислим по така наречените преустройки на Горбачов. Денев от Враца. Вие много пъти сте говорили срещу Горбачов. А знаете ли неговото мнение за вас? Много не ме интересува неговото мнение и не съм се интересувал. А защо? То е, както казват, бита карта. Само мисля, половин процент е получил, когато се е състезавал за президент, миналите избори за президент на Русия. Самия руски народ го отрече. Той не се е вел на тези избори? Не, той се кандидатираше. Кандидатира се. А обаче спечели малко. Некакви си половин процент е, колко ли. Добре, да продължим с въпроса на Гандев от Бургас. С кой от световните лидери се оприличавате? От кого сте се възхищавали и на кого сте искали да приличате? В началото, когато бех издигнат за генерален секретар на партията и председател на Министерския съвет, най-много съм общувал и съм се срещал с съветските ръководители. Първите ми срещи, разговори беха с Хрущов. След това останалите Брежнев и така нататък. А на кого сте искали да приличате? Не съм искал да приличам нито на Хрущов, нито на Брежнев, нито на Хрущов, нито на Брежнев, нито на Горбачов.
Да добавим въпроса на Цветанов от Никопол. Чувствате ли се като антика на сталино-ленинския социализъм? Аз работех във време, когато сталинските тези си разработки на марксизма беха в пълна сила. И много естествено съм рубувал на някои постановки. Но аз дойдох до извода и ги отреках, че това са съчинени работи и не отговарят на идеала, за който ние се борим. И още един въпрос от пресконференцията. Каменов, София ви пита. На последната ви пресконференция ви казаха, че не сте автор на мемуарите си, защото сте били неграмотен. Защо позволявате да ви обиждат така? Този вероятно е неграмотен, който ми е задал този въпрос. Аз съм не само аз съм работил 3 години като ученик в графическото висше училище, което беше единствено на Балканския полуостров, и съм се занимавал с буквата. С буквата. Не с друго не се занимавал. Това е моята специалност. Избраха ме за секретар на Съюза на средните графици. И като в качеството ми на секретар, аз съм участвал в обсъждането на идеята да се промени стария ръкопис. Така че аз съм запознат професионално с буквата, ролята на буквата и така нататък, и съм участвал. А като нелегален, аз писах, нямах пишуща машина, нямах нищо, аз съм писал само на новия език. Тъй като го познавах, специалист съм и на никакъв друг език. С изключение на личната ми карта, която беше фалшива. Там само портрета ми е верен. Всичко друго е неверно. Разбира се, ръкописът беше този, който господстваше тогава и не можеше в един нелегален документ аз да пиша на новия правопис. Но всичко друго, което съм писал, в това число и първия позив за защита на евреите, съм го писал по новия правопис. Младенов от Русе ви пита. Какво още не сте казали за 10 ноември? Какво все още не е известно? Заговор ли беше това или нещо друго? Как не усетихте при вашия опит, че се готвят да ви свалят от власт? Да, аз се давах сметка, тъй като останах сам и се противопоставих открито срещу преустройките на Горбачов. Това е историческа истина. Горбачов пое организирана кампания срещу мене. Тя е известна, по това е говорено много, но не си давах сметка, че ще се стигне до такава извратеност и деградация борбата срещу мене. Аз бях обвинен във всички земни грехове, оплют. За мене говореха, че съм имал милиарди левове на Запад, че имам дворци на Запад, вили на Запад, какво ли не. А сега искам за ваша информация да ви съобща, че на Запад се появи съобщение, в което казва, че единствения президент в света е Тодор Живков, който не е скътал пари в България, нито в чужбина. Къде е това съобщение? Това съобщение аз преди половин година го слушах. Къде? В печата. Кой печат? Нашия печат. И как така не усетихте, че ви готвят сваляне от власт? Аз предполагах, но това протичаше в разговори. В разговори, които бяха разумни за тогавашната ситуация.
на мен ми предоставиха да доработа новата конституция и така, редица други служби и работа. Но разбира се, събитията се развиха по друг начин. Да продължим тогава с въпроса на Койчев от Търново. Вие твърдите, че е трябвало да управлявате още една година. Колко щеше да стане тогава външния ни дълг? Външен дълг се спекулира, че по времето на Тодор Живков остане външен дълг. Ако се вземат справки, в България не може да се вземе справка, тъй като са унищожени службите, които тогава работеха. Но вземах от Международния валутен фонд и Международната банка. И там ясно се вижда, че задълженията са минимални. Така че всичко това е плод на пропаганда срещу миналото и лично срещу Тодор Живков. Как на 10 ноември те са били 10 милиарда? Не е верно. Това е лъжа. Не може да са били 10 милиарда. Пълна лъжа. А кога са били? Ами не знам кога. Да кажат 2 милиарда, които беха внесени в чуждестранни банки, 2 милиарда долари, които беха внесени в чуждестранни банки. Кой ги Защо ги окрадоха? Аз си ги внесох. Създадох валутен резерв на страната. 2 милиарда лева. Цялото злато забраних да се изнася. Създадоме златния фонд. И така нататък. А кой го изнесе? Така че имаме огромен резерв. Освен това, Кой го изнесе? имаше задължения други страни към нас, които компенсираха. Не повече, това е било от 2, а максимум 3 милиарда долара. Но не може в България да се провери. Да разбирам ли, че упреквате тогавашното ръководство на БСП? Да. Луканов, правителството на Луканов, двете правителства на Луканов и всички останали. При правителството на Луканов дълга беше 10 милиарда. Да се провери откъде е създаден този дълг. Защо той трябва да се прехвърля на Тодор Живков? Вие не знаете? Не. И не е правилно. Аз ви казах, че сведенията съм ги вземал с големи трудности от Международния валутен фонд и Международната банка. В тия сведения, по мое време, не е имало такива задължения. Абсолютно не е имало такива задължения. Това е една от измамите, които постигнаха временно, даже и сега в нашите разговори се поставя от някой. А можете ли да предоставите тези сведения? Мога, обаче никой не ме пита за това. Ето, оставете ги на нас. Аз ви ги казах. Няма такова нещо. Абсолютно няма. Такива задължения 10 милиарда няма. Но не може да се провери в България, тъй като си унищожена тая служба, която се е занимавала. Значи ви опреквате Луканов? Опреквам, не знам кой е, но някой службата не работи. Или е преустроена. И не мога аз при вързани ръце и крака да събера информация. Но Луканов не може да се защити. Можах от Международната банка и Международния валутен фонд да вземат реалните задължения и това, което има да вземаме. С изключение на социалистическите страни, а повече от социалистическите страни дължеха на България. Това число и Русия. Вие опреквате Луканов, но той не може да се защити. Аз съм го опреквал не сега, когато той е мъртъв. Аз съм го опреквал, когато беше жив и то открито. Аз поведох борбата против Луканов. А какво ви е казвал? Той ли? Да. Освен помия да фърля върху мене и да организира кампания срещу мене, той друго нищо не върши. Той по отношение на мене. Той идва на един разговор. След като бях освободен
да ме предупреждава да мълча, да не говоря, да не се срещам с хора, само с роднините. Горанов от София. Какво мислите за книгата на академик Нико Ахиел "Тодор Живков и личната власт"? Кога беше апогеят на личната ви власт и кои комунистически дейци смятахте за свои съперници? Сега гледайте, няколко души евреи, 5-6 души, започнаха кампанията, която и сега продължава. В тия евреи водеща роля вероятно е Нико Ахиел. След това 2 души, осъдени от Народния съд, които аз ги освободих. И аз искам да използвам тая трибуна, за да ги предупреда всички тия, които аз ги пуснах от лагерите, от затворите, че те можеха да стоят там още 5-10 години, ако не бех аз. Те трябва да ми благодарят. А аз нямам никакво отношение по съденето, тъй като аз или решаване кой да бъде съден, тъй като аз бех секретар на градския комитет в София на партията. И не съм имал тия възможности. Не съм членувал в Централния комитет. Не съм бил политбюро по това време. Кого имате предвид? Кого предупреждавате? Аз предупреждавам всички тия, които ги освободих, да си помислят, не дължат ли благодарност на Тодор Живков, че Тодор Живков с 5 години най-малко ги пусна от лагерите и от затворите. Нищо друго не желая. Само едно уважение. Коя година? Веднага като стана председател на Министерството 72 и 73 година започнах, ликвидирахме най-напред лагерите, бех аз в един лагер там и така нататък. Историята е известна. И след това внесох предложение да бъдат закрити лагерите. И пуснати всички от затворите. Но и беха пуснати всички, които беха осъдени от Народния съд. Но вие бяхте шеф на партията от 56-та година. Да. И тогава обаче реален ръководител беше 62 година, тъй като в партията имаше фракция начало с Югов и така нататък, и ликвидирането към която се присъедини и Червенков, ликвидирането на тази фракция, до ликвидирането на тази фракция аз бех само един генерален секретар на партията. Без права. Немах никакво, не можех да влияя в Министерския съвет и в другите органи на държавата. Без права, така ли? Те беха завзели Министерския съвет, всички служби държавни. Аз можех да влияя частично, подчертавам, само в партията. А тогава защо говорите за историческата роля на Априлския пленум? Той изигра историческа роля. След това той не можеше да не изиграе, тъй като по времето, още преди Априлския пленум, се създаде фракция. И аз съм създател на тая фракция. Тая фракция организира и Априлския пленум и всичко това. Но всичко това трябваше да се решава с времето. Не можеше с един замах и не трябваше с един замах да се решава. Добре, вие знаете... се, ако беха ме разкрили тая фракция, мен ще я ме разстрелят много естествено, а другите ще да отидат до животен затвор. Добре, вие сте знаели 6 години за лагерите. Какво направихте? Аз ви казвам, когато станах реален ръководител, оглавих Министерския съвет. 62 година. Първата ми работа, която съм вършил, това е да ликвидирам лагерите и да ги пуснем от затворите. Не само лагерите, и затворите ги. Не чувствате вина за това, така ли? Немам вина, защото аз не съм участвал в техното съдене и не ги знаех даже кои са те. Поименно всички не ги знаех. А кого знаехте? Некои знаех. Гичев знаех, например. И други. Знаех, много знаех. Но отношения близки не съм имал с тях.
тъй като аз бех млад тогава. Въпрос на Танев от Сливен. Веднага след 10 ноември казахте, че също не сте вярвали в социализма. Не беше ли възможно да го кажете по-рано и да се откъснете от опеката на Русия, както направи, например, Чаушеско? Между другото, какво мислите за дейци като Чаушеско и Ким Ир Сен? Сега, никога не съм казал, че съм против социализма. Това е пълна измислица. Или на този уважаем господин, който задава този въпрос, би му казал да вземе да прочете мемуарите ми сега, за да разбере, че никога съм се отказал от социализма, а само от недъзите, от някои погрешни стъпки и от преустройството на Горбачов. Кои бяха най-големите недъзи на вашия социализъм? Социализъма беше изграден в не най-напредналите, започна изграждането си не на най-напредналите страни в Европа и в света, а в изостанала сравнително страна, със сравнение с западните страни, каквато беше Русия, бивша Русия, когато стана Октомврийската революция. А след това всички ние не беме страни с развита икономика. Някои имаха по-развита икономика. Например, една Чехословакия беше на 4-то място, а по време на социализъм отиде на 14-то място. България беше на предпоследно място. След нас беше само Албания, а отидоме на 2-ро място. По икономически потенциал, по развитие и станаме средноевропейска страна в областта на икономиката, на социалната политика, на духовната политика и така нататък. Имате ли някакви оправдания за сталинския социализъм? Сталинския социализъм деформира марксизма и в това се занимавам аз в мемуарите. Какво да се е деформиран социализъм, а не против социализъм. Никога не съм се отказал от социализма. Това, че аз говоря против системата, система е едно. Система е едно, а строя е друго. Те са две страни на един медал. Две страни на един медал. Обаче строя беше добър, но системата беше лоша, която го управлява. Аз съм се противопоставил на системата. И тия, които са защищавали тази система, които изопачиха марксизма. Значи, вие управлявахте строя, системата, а вярвахте в строя. Аз вярвам в социализма. Аз съм вярвал, никога не съм се отказвал. Обаче система критикувам. И в мемуарите сега, който ги прочете внимателно, ще види, че аз специално критикувам системата, а не критикувам социализма. А Чаушеско и Ким Ир Сен, какво мислите за тях? Какво мисля? Особен човек беше Чаушеско. Трудно се работеше с него. Но аз все пак работех. Той ревнуваше, че България застана в центъра на политиката за разведряване на Балканите. Защо? Защото аз приложих на некласов принцип на общуване с балканските страни, а баланса на интересите. И нямаше никакви трудности. Неотдавна аз дадох едно интервю за турската телевизия. И там съобщих, че Демирел при своето посещение в България заяви, че в България турци няма. А има мохамедани туркоязичници и мохамедани българоязичници. Но това беше и нашата теза. И лично моята теза. Русев от София ви пита, какво означава моралът в голямата политика? Главният морал на политика, на истинския политика е да
се свърже с народа, да се слее с народа. Не може да се управлява с последствията, а трябва да се търсят причините. Ето, например, аз съм политик. Отидох в Юндола. До моето отиване, аз не съм повдигал въпроса за българо-мохамеданите. Защото не познавах ръководството там в Велинград и в Юндола. И не знаех що за хора са. Те са от социалистическа партия, но не ги познавах. И аз предварително не съм казал нито дума за българо-мохамеданите. Нито дума. С всичко говорихме с тях, но за българо-мохамедани не. Аз чаках събора. Събора, моето изказване, вече показа как тия хора се обградиха и трябваше 15-20 минути да прокарва там канал, за да мога път да мога да мина. И плача, целувахме се, прегръщахме се и казва, живей, защото ако ти живее, ако ти умреш и ние умираме и така нататък. Ти си нашия пастир. Може да представите каква ситуация. Аз се слех с народа и той се слех с мене. Вярвате ли? Ето това е политиката, да се слеж с народа, а не с разни фракции там, много богаташи, не знам какви и прочее и прочее. С народа! Нищо друго няма спасение. А вярвате ли на това? Вярвам. Има. Честни, предани хора има. В това число и в СДС ги има. Аз неотдавна имах среща с един от СДС. Но не отговорихте... И видях какъв честен човек е той. Уверих се, приех го. Готов съм с него да разговарям на всяка тема. Но не отговорихте точно какво означава морала в политиката. Морала в политиката означава да се води баланс на интересите на всички, а не само на тия, които са забогатели. Ето просто. Защото народа е 90 на 100, а много богаташи са 5 на 100. И други, които преживяват към тях още 5 на 100, а останалото... Добре. Ето баланс на интересите. Въпроса на Иванова от книжа ще ви задам. Къде отидоха парите от пенсионните фондове преди 89-та година? Сега гледайте какво. Ние нямахме пенсионни фондове, не дереме, ние имаме общ фонд тогава. Защо? Така беше във всички социалистически страни, у нас беше така. Този фонд се увеличаваше няколко пъти повече, отколкото беха останалите показатели на плана, примерно. Всяка година. Ние имаме едни от най-високите показатели на развитието на страната, на икономиката. А тия фондовете беха 2 пъти, 3 пъти по-големи от останалите показатели на бюджета на страната. И къде тогава отидете? беха всички. Ами те са си... трябва да питаме тия, които ме наследиха. Аз какво мога да кажа? При мен нямаше такива. Аз съм бил ръководител на борд директори. Ние не го казваме борд директори, а аз помолих към края на 70-те години да ми предадат да съставим една държавна комисия, на която аз да бъда председател. Аз тогава не бех в Министерския съвет, аз бех държавен глава, да ми предоставят, за да имаме 4-5 милиарда задължения. За 2 години и половина, без да разбере нито един български гражданин, никакви цени не сме изменяли, нищо. Ние ги ликвидираме и 80-та година останаха 1 милион и нещо само, които са текущи, бяха останали като текущи средства на банката. Ги ликвидирахме. Но нашата зрителка ви пита за пенсионните фондове. Те бяха там общо. Ние имахме идея. И аз съм я развил тая идея. Тя и на последния пленум
я изложих, когато ме освобождаваха тая идея, да се създадат специални пенсионни фондове и други фондове, които са необходими. Той е общ фонд, да се раздели и да стане активен. Той беше пасивен. Кой отговаряше в Политбюро за тези фондове, за да разговаряме и с него? Отговаряха Министерския съвет. Кой точно? Те са няколко души. Кажете ни. Беше Станко Тодоров, беше след него Георги Атанасов, преди него няколко председатели се смениха и министрите, които са отговаряли тогава за бюджета на държавата и така нататък. Но така беше всички социалистически страни. Аз искам да ви кажа, че това не беше наша практика само. Славов от София ви пита: кой беше любимият ви маньовър във вашата политика? Следите какво. Аз съм политик, който съм израстал от народа и свързан с народа. И аз бех в недобро настроение, когато скъсам по някой въпрос с народа. Виждам, че народа не мисли така. И веднага се преустроивах. Аз имах връзки с работната класа, аз съм от работната класа излезъл, аз имах връзки с интелигенцията, с кои не съм имал връзки. Всяка година по един-два пъти съм срещал с писатели, с артисти, с художници, с какви ли не. Да оставим път частните срещи, които съм провеждал. Аз имах широка информация за настроенията в страната, в отделни отряди на обществото и така нататък. Владимиров от Варна ви пита: вие казвате, че срещу вас може да се извърши атентат. Защо ще го правят, ако не ви обичат? Вие виждате сега, излезоха мемуари много. За нито един мемуар нямаше такава кампания. Само за моите мемуари започна кампания. Започнаха тия 4-5 души евреи и почнаха да поведоха хорото. А нека да критикуват мемуарите ми. А бих казал по-правилно, нека да ги остават, нека народа да ги прочете, той народа да ги обсъжда колкото ще. Аз не се страхувам. Даже аз желаям и им предлагам на някои политолози и други специалисти, нека да направим една спирка, една общо обсъждане на най-важните въпроси в мемуарите. Аз ще ги посоча, нека и те да посочат от това страна, но аз там нека това число да участват и тия марксисти, критици, които са против мои постановки в мемуарите. А защо говорите за атентат тогава? Защо ли? Да. Защото съм Тодор Живков. Какво значи това? Аз не знам какво значи, но съм Тодор Живков. Мен постоянно ме заплашват. Аз не искам да занимавам обществото с мене си. Не ви е известно това? Маринова от Пловдив ви пита: вие винаги говорите крайно отрицателно за Луканов и Младенов. Защо тогава ги търпяхте на най-високите постове? Такива въпроси могат да се... Всяка една партия може да се зададат такива въпроси. Всяка една бивша комунистическа партия е имало смена на ръководителите. Някои са търпени, други не. Такова е било съотношението на силите тогава. Луканов беше поддържан от Съветския съюз. В такъв случай... Но той не стана член на Политбюро. А Младенов, преди Младенов бяха снети няколко души, кандидати и проче, за... Кажете. Да не кажа голема дума. И оставихме Младенов. Все пак той беше така
потърпим. Но Какво? той заболя. Какво означава потърпим? После съобразяваше с реалността. Но главното е, че Младенов боледуваше. Той няколко операции прави на сърцето си. И фактически той не беше министър на външните работи. Ние го държаваме, защото просто го жалехме. Но всички знаехме, че той не може да води вече външната политика. Илиева от София. Двама български политици говорят за себе си в трето лице. Вие и Жорж Ганчев. Кое е общото между вас и Жорж Ганчев? Защо ми задавате този въпрос? Задава го Илиева от София. Добре. Жорж Ганчев си е Жорж Ганчев. Той се защитава своя идеал, аз се защитавам моя идеал. Какво има тук лошо? Той има си идеал, има си стремежи, има си виждания и си ги защитава. Аз уважавам това. Аз си имам също свой идеал и си го защитавам. Нема нищо чудно в това. Борисов от Благоевград ви пита. Не изпитвате ли вина за това, че унищожихте българското малцинство в Гърция с подписването на междудържавен договор, с който се отрича съществуването му? Този договор не е подписан по мое време. Нищо по мое време не е подписано да се дава на други страни. Напротив, по мое време Пиринския край от културна автономия стана неразделна част на България. Това е. Нищо не е продадено по мое време. Манолова от София. Защо се стремяхте да присъедините България към Съветския съюз? Каква щеше да бъде съдбата ни сега? Никога не съм се стремял да присъединя България към Съветския съюз. Абсолютно никога. Но този, който беше по това време президент, държавен глава на България, ако той не направи равносметка за нашето развитие и че ние нямаме друг изход оформили се два лагера, освен суровините на Съветския съюз и пазарите на Съветския съюз. Ако трябваше да бъда пълен идиот да не разбера тая елементарна истина, която за съжаление не се разбрал Червенко. Той предлагаше България да се развива в селското стопанство. И нищо повече. И преработвателната промишленост. А България взема друго направление. 70 на 100 от износа на България беха електроника и машиностроение. И 30 на 100 селско стопанство в пресно и преработено състояние, лека промишленост и суровини. Ето виждате какъв коренно изменение в структурата икономическа, политическа и социална настъпи в България. А вие знаете ли, че сега на България говорят, че най-интелигентната нация в света е българската? Когато аз поех управлението, беха 1600 учени имаха звания, а когато напуснах 36 000. А давате ли си сметка каква част от външния дълг е натрупана благодарение на промишлеността? Вие говорите, аз ви разясних това въпрос. Аз го разясних това въпрос. Нищо подобно. Ние сме имали задължение временно, но ние сме си изплатили. Нямаше банка в света, която ако се обърнехме, да ни даде кредит. Молеха ни да взимаме кредити, защото те знаеха, че имаме резервни златен, не пипнат. Само за
за сребро нямахме, защото електрониката гълташе много сребро. Но злато има, златен резерв имаме. И имаме 2 милиарда вложения в други банки. Те виждаха жизненото равнище как расте в България. България хранеше селското стопанство хранеше 2 Българи. Нямаше, даже аз, когато отидох съм ходил в тия развити страни, те ме прекъснат. Аз им разказвам какво България има на среща, с какво тя разполага. И честно говорех. Те ме прекъснат. Оставете, парите не са важни. Ние ще ви дадем кредити колкото желаете. Дайте да се разберем. Иванов от Сопот ви пита. И това е стенографирано. Да зададем въпроса и на Иванов от Сопот. С удоволствие. Илюзията, която ви пречеше. Аз съм човека, който не съм робувал много на илюзиите, като аз съм се противопоставил на главното, което го развивам сега в мемуарите. Ако я прочетете, ако е гражданин, който се интересува за тия въпроси, не да прочете мемуарите. Аз бях в конфликт с Хрущов. Аз бях в конфликт с Брежнев. Да не говорим с Горбачов. По всички въпроси, с които не съм бил съгласен. По всички въпроси. Няма въпрос, по който аз да не съм спорял с него. За това ли направихте Брежнев 3 пъти герой на България? А направихме го, защото той даде пари. Например, ние беме 3 страни. Това беше България, Унгария и Румъния, които водеха борба за повишане цените на селското-стопанските произведения. Обаче Унгария се отказа. Румъния обещава, па не изпълнява. Останахме ние. И аз отидох при Брежнев, викам, другари Брежнев. Вие направите така, че Румъния и Чехословакия и Унгария, собствено, извинявам се, почти се отказаха да се борят. Останахме ние. Аз мога да ви уверя, че на всяка среща, където се разглеждат икономически въпроси, аз ще поставям въпроса за цената на селското стопанство. Даде 400 милиона всяка година и се реши въпроса. Извинявайте, ама излиза, че по време на вашето управление нямало никакви грешки. Не говоря за грешки, и защо ще пиша мемуарите? В мемуарите говоря за грешки. Става грешки на управлението. Деформирани от Сталин. А ваши лични? И на марксизма. Отстъпление от марксизма. А ваши лични? Слушай, аз съм жив човек. Вероятно допускал съм грешки, но такива, които да носят вреда на държавата, аз не съм. Може би съм отишъл повече да спора, даже там, където не е било необходимо да създавам конфликти. Убеден сте в това? Убеден съм в това и всички знаят това. Кои всички? Всички, с които съм работил. Младенов? Гледайте сега, аз съм единствения ръководител, който се противопостави, който не беше ходил, не знаеше какво представлява левосектантския курс, че Димитров е против левосектантския курс и така нататък. Аз съм, с който се противопоставих на левосектантския курс. И от организационен секретар на областния комитет ме снеха за това, че се противопоставих на левосектантския курс и станах секретар на 2-ри район на Комсомола. А след това, аз съм, който се противопоставих да завзимаме територия и ме заплашиха, че ще ме съди партиен трибунал. Това Драгойчево ме запази. Напротив, те ме поздравиха след това. Аз създадох фракция. Аз ви питах. Какво искате повече? Не, аз ви попитах за Младенов. Младенов? Да. Слушай, дай да не говорим вече за един... Той се е пропил сега и... Дай да не говорим за... Нека си живее. Оставете го, нека си живее. Може би ще дойде времето да седнем заедно да пием нещо. Не желая да говоря. Нема смисъл. Това не допринася нищо за положението на народа. Народа е затънал до гуша.
Хайде да изпием по една чаша сок Куинс. Да. Заповядайте. Да, благодаря. Вие гледате тази програма благодарение и на соковете Куинс. Не забравяйте, всяка неделя ви предлага дерби срещите на първенството, което няма равно на себе си. Футбол, който се играе само на едно място в света. Футбол за истински ценители. Невъзможното каучо. Преживяванията, които са ви нужни. Следващата неделя от 16 часа и 30 минути. Гореща линия. Въпросите, които искате да поставите. Гореща линия. Фактите, такива каквито са. На 5 октомври полковник Атанас Атанасов, директор на Националната служба за сигурност, на горещата линия. Гореща линия. Вие гледате тази програма благодарение и на кафе Либерте. Трите ви любими предмета. Моля? Трите ви любими предмета. Не съм мислил за любими предмети. Това са стандартни за нашата програма въпроси. Гледайте какво. Аз не знам дали ви е известно, че всичко, каквото аз съм получавал, аз съм го давал на държавата. И не съм запазил нищо. Единственото нещо, което го запазвам, това е часовници. Часовници не съм ги давал на държавата. Това е японски часовник и аз мисля, че той е само позлатен отвън. Но един специалист един път, като се разговорим и той го видя, погледна го и не вика, той е златен. И се оказа златен. Аз като свикна с един часовник, не го сменявам докато не се счупи или го откраднат. Той още не се е счупил или не се го откраднат. А открадвали ли са ви? Не, той е не. А одялото мислиш, че... Последното ми посещение в Япония. Одялото, мислих, че ще споменете и одялото. Не, аз нямах вещи, едно одяло само имах. Не знам каква му е съдбата. Аз имам само дрехи, нищо друго, които донасам. Но сега внучката ми купи 3 панталона летни и един костюм зимен. Любимата ви фраза. Коя е вашата любима фраза? За мен любимото е баланса на интересите. С нея пробих в Европа, на Балканите и в Европа. Кой щеше да разговаря с Тодор Живков, ако аз не бех стриктно преустроил нашите отношения на Балканите и в Европа? Онзи вид за Тодор Живков, който харесвате най-много? За Тодор Живков? Да. Аз бех забранил на органите да ми дават сведения кой разказва вицове против мене. И викам, оставете, не приказват. Спомням се един път министъра на вътрешните работи и вика, другарю Живко, това са хора, които ти си ги издигал. Сега разказват вицове, говорят против тебе, викам, оставете ги тях. Ние, оставете ги. Ако вземем ние да се занимаваме сега с тия кой какво казал за Тодор Живко, а не може някой да не кажат нещо, аз съм държавен глава. Най-напред псуват държавния глава за някои работи. И тогава трябва да превърнем страната в лудница. И нищо. Нямаше нищо. Спомням се, една жена вика, най-много съжалявам, че сега няма вицове. Тогава имаше вицове. Не само аз съм създавал вицове. Аз съм ги разпространявал вицове против мене.
Танев от Сливен ви пита. Веднага след 10 ноември казахте, че също не сте вярвали в социализма. Не е верно. Аз съм говорил за системата. Този случай мина. Един друг беше задал такъв въпрос. Аз отговорих. Аз съм бил против система. Има продължение на въпроса. Колко резиденции сте имали? Аз съм имал една резиденция. А останалите 33? Там беха всички резиденции. По мое време резиденции са правени 2 или 3. Всички резиденции, които ги наследихме, ги съхранихме, някой иска да ги купува, трябва да се противопоставих и се запазиха. Най-запазените резиденции са тия, които бяха строени по времето на Волко Червенков. И накрая, какво разбрахте за себе си, след като управлявахте 33 години България? Разбрах това, което съвсем трябваше да разбера, и в мемуарите аз моля да се прочете. Това е новото историческо съдържание. Благодаря ви. Благодаря и аз. Гореща линия. Въпросите, които искате да поставите. Гореща линия. Фактите, такива каквито са. На 5 октомври полковник Атанас Атанасов, директор на Националната служба за сигурност, на горещата линия. Гореща линия. Гледахте програма всяка неделя. Една продукция на Кеворг Кеворкян, която се излъчи директно от студио 1 на Българската национална телевизия, както и с включване на Милано, Италия. Програмата съдържаше футбол от безподобното калчо. Милан Виченца, директно от Милано, завършил 0-1. Телевизионен справочник. От мястото на събитието. Бой Зол. Различният ритъм. Премиери. Лице на заем. Гореща линия.